Няма проблем с цветовете, това са цветовете на твоята книга. Търсих картичка. Има едни прекрасни картички, на които се върти една малка скала от 20 до 100. Реших, че други хора ще се възползват. Това ми ти подарявам един малък мъж на 60, с цилиндър, на който има звезда, с папионка и с прекрасна дама. И сърцето ми роди един танц на думите. Приятелю, на картичката отгоре пише: ти имаш всичко. За Петър, който има всичко, моите думи допълват. Да ти свети звездата, да ти е прекрасна жената, любовта ти да сияе, животът да грее и леда да пее. Цялата любов и радост, живо цвете за неговата жива радост. И нещо, което искам да свържа с нашия гост от Дозрак. Имах едни тайни подозрения за твоя атеизъм. И затова вътре има една икона, която е спасила Русия. Тя трябва сега, по повелята на Богородица, да се разпространява у нас, защото България има нужда от тази сила. Така че тази икона е придружена с една молитвичка. Ще започнем оттам. И първото изречение: аз съм с вас и никой не ще се изправи и не ще устои срещу вас. Това ти желая, да знаеш, че си силен, да прегръщаш живота и накрая на теб е отредена дързостта да изкачиш най-високата си планина. Поклон, приятелю, на здраве! И още нещо, свързано с Филип. По повеля на живота аз се занимавам в това училище по изкуства на нашия град и там не преподавам клавиатура и ноти, но държа много на техника на говора, правоговор и художеството слово. И имала съм случаи, когато обяснявам на децата, че държат тези, които са при мен, да приличат на мен, да бъдат изискуеми към българската реч, и съм чувала жалкото изречение: госпожо, когато ние говорим правилно, другите ни се смеят. Но да се радваме, че ние навиваме нещо, дано те да го развият след време. Благодаря на всички, че сме заедно.